се прави на ръка, слагаш го и почваш так с ръка около 20 минути. Сега вижте каква е тук така сега грубичко. И после накрая ще видите как е става. Значи сега вече е готово. Всичко е така. Сега ще поставите в това колко време? Цяла нощ? Две. И я не само да взема още една от тук. А вие не я помните цялата, за да може да дърпате? Да, сега ще видиш, да. Значи той ще удвои сега. Ще стане двойно и повече. Може и тройно да стане. От тук нататък още 2 часа ще има разтягане. 4 разтягания плюс половин час. Или това са така насипна ферментация. И сега вече казваме, hey Siri, tell me after 30 minutes. Хай-тек. Така колко пъти? 4 пъти трябва През половин час. Час 40 минути. Сега тук номера е хем да го разтегнеш, но да не го скъсаш. Нали, да се хване момента точно, да разтегне глутена, веригата да я направи, но да не го скъсаш. Ще повториш ли по-малко в него? Значи, тук има орехово, бадемово, нахут, лещено, просо и сорго. Жълто пак има запарка, пак с запарка.